Трихограма за слънчоглед срещу памукова нощенка, ливадна пеперуда и други вредители от разред Лепидоптера. Съдържа 3 вида трихограма. Трихограма ахея, трихограма брасика и трихограма еванесценс. Разходната норма се определя според височината на растенията, външните температури и нападенията. При слабо нападение се поставят 10 кутийки на декар, при средно нападение 15 кутийки на декар и при силно нападение 20 кутийки на декар. Поставя се по средата на стъблото, без да се отваря кутийката, и когато започнат да се излюпват трихограмите, те се излизат сами през отворчетата на кутийките и започват да търсят яйца на неприятели, за да ги опаразтяват. Третира се 2 или 3 пъти през сезона, ако е необходимо и повече пъти.